По-бързо, по-качествено, по-икономично, по-екологично и по-ефективно строителство от всякога. Вече и в България. Със строителната технология IBT се строи в пъти по-бързо, с по-малко работници и без необходимост от тежка механизация. Технологията не изисква ограничения в архитектурата и конструкцията на сградите. Позволява ниско и високо строителство до 30 етажа. Строителната технология включва всички необходими конструктивни елементи – хоризонтални, подови и покривни елементи, вертикални, носещи стени, единични и двойни, за шайби и колони, вертикални, носещи стени, единични, елементи за стълбища и междустълбищни площадки. Модулно разгърнатите монолитни конструкции се налагат все повече в съвременното строителство. Строителната система е уникална със своите висококачествени изделия, които задоволяват нуждите на пазара от бързо, монолитно и енергоспестяващо строителство. IBT е напълно интегрирана високотехнологична конструктивна строителна система от типа оставящ термокофраж и метода на предплочи и предстени. В индустриални условия се изработват сглобяеми, олекотени модулни елементи, изработени от EPSF с подходяща плътност и пришита към тях галванизирана електрозаварена стоманена мрежа. Технологията включва всички необходими конструктивни елементи, с които се строи 3 пъти по-бързо и до 30% по-евтино от познатото монолитно строителство, а енергоспестяването благодарение на изолационните характеристики е значително – около 70%. Контролът на качеството на продукцията се упражнява постоянно, като продукцията преминава през необходимите изпитвания от независими лаборатории. Конструктивната система отговаря на всички европейски норми по отношение на проектиране и строителство и е сертифицирана по ISO 9001 и TÜV. Къща с размери 100-150 квадратни метра, разгърната застроена площ, може да бъде заготвена за един ден. Капацитетът на завода-производител е 1000 квадратни метра на ден и се монтира на място до 10 дни. Афиширането на системата като най-интегрирана е основано на нейните възможности да се пригаждат към архитектурните и конструктивните изисквания на всеки обект. Ние не предлагаме на клиента елементи, с които трябва да се съобразява, а предлагаме система, съобразяваща се с уникалността на сградата. По-бързо, по-качествено, по-икономично, по-екологично и по-ефективно строителство от всякога, вече и в България. Строително-проектантска фирма Симеонов, Стара Загора. Бърз, лесен, евтин монтаж. Индивидуални архитектурни и конструктивни елементи.